За трети път се прави опит да бъде възобновена дейността на Волфрамова мина над Велинград, въпреки че Върховният административен съд спря предишното инвестиционно намерение. Ново искане за разработване на мината обаче е внесено в община Велинград. Това провокира остра реакция на местната общност, както и на жителите на съседните общини Ракитово и Сърница. При нас говориме за тонове взривове, говориме за стотици камиони, които ще се по транспортната схема, които ще се транспортират. И не на последно място, това, което е заявено и в инвестиционното намерение, ще трябват около 50 литра в секунда питейна вода. Значи това е пагубно за нас, защото в момента в Велинград ни трябва 120 литра в секунда, за да можем ние да водоснабдяваме града. Това означава, че ако се вземат от тези наши водоисточници 52 литра, Велинград остава без вода. Какво ще правим? При положение, че и в момента имаме затруднения, особено в последните горещини, които се случиха, и потреблението на вода, когато скочи неколкократно, тогава какво правим? Оставаме целият град без вода. И какво ние тук ще правим, коя страна ще избереме? Частния интерес и ползите, които са на частника, или обществения интерес и здравето на хората? Мисля, че и държавните институции, и цялата държава трябва да обърне внимание на този сериозен проблем на нашия район, на нашия регион, на нашата област, защото в крайна сметка потенциалността и опасността е голяма. Думите на кмета на Велинград Костадин Коев подкрепи и народния представител Васил Тодев. Реално погледнато, той засяга една много по-голяма територия, защото съгласно направеното проектно предложение, добитата руда от Грънчарица трябва да се транспортира на разстояние почти 100 км до Елшица, където съответно да се извършва обогатяването и последващата обработка на отпадъчните материали. Тоест, сами може да си представите обхвата на дейността. Тоест, тя не касае само района на Грънчарица и не касае само района на Велинград. Директно засяга територията на община Ракитово, тъй като оттам минава единия възможен път, община Септември, съответно община Белово, откъдето минава другия възможен път. От туристическия бранш също са категорични в своето становище против мината. Не само, че ще се отрази негативно на бизнеса, но и на здравето на хората. Вододайната зона се намира точно върху родното тяло. Това не се споменава в концесията, но ние всички сме наясно. После трафика, когато се започне един рододобив, е много голям. Значи не е ясно всъщност колко руда ще се вади и по какъв начин. Взривните дейности също влияят зле, влияят на минералната вода, на дебита на минералната вода. Жителите на Велинград отново, както и преди 6 години, са готови на всичко, за да няма рододобив край техния град. Бяха скрити много неща. Беше скрита технологията на основните рудните неща. Беше скрита посоката на вятър, докъде стигат праховете. Беше скрито, че сме земетръсна зона, 8-9 степен по скалата на Медведев и Карник. Бяха скрити много неща. Нека да не се отваря въобще тази мина. Ще разруши града ни. Децата ни ще бъдат отровени. Хората разчитат на този град курортен, хубав. Ще има отлив на гостите. И за самите велинградчани е много опасно. В Велинград сме известни с най-добрата вода. Тук изворите са нашите златни. Просто това е ще някаква глупост. При предишния опит за реализиране на намерение за добив на Волфрам, повече от 11 000 жители на Велинград се подписаха против него. Организирани бяха множество протести. Впоследствие Върховният административен съд спря окончателно инвестиционното намерение на Пловдивското дружество. Още тогава кмета на Велинград и жителите на общината се обявиха категорично против рододобива, който би застрашил здравето на местното население, както и основния икономически отрасъл – туризма.